млади приятели, млади български родолюбци, тук пред вас се намират офицери, които са познавали и служили на генерал Луков. Скоро няма да има такива, които да застават пред вас. Кой е генерал Христо Луков? Генерал Луков е роден 1887 година във Варна. Той е син на един от най-младите опълченци. Още 13 годишен той постъпва в току-що откритата кадетска гимназия към българското военно училище. Само на 13 години. И прекарва в това училище 7 години. Тези години, когато се формира човека, мъжът, тогава, когато се създават у него онези ценности, които остават за цял живот. Ценности, които той на практика доказа със своето дело. След своето производство като офицер, артилерист, той служи последователно в различни артилерийски поделения, най-напред в Шумен, малко по-късно в Сливен. Преминава през различни командни длъжности, участва във войните за национално освобождение и обединение. По време на Балканската война той се намира със своя полк, втори артилерийски полк, в района на Одрин, източно от Одрин. Участва в големите боеве при Люлебургас и Бунархисар. Забележително е неговото участие северно от Люлебургас, когато като командир на полка той отива при една от батареите, за да предаде заповед. Намира там ранен командира на батареята и той поема командването. По време на Първата световна война, вече като капитан, по-късно като майор и подполковник, участва във всички боеве по време на войната. За известно време дори е изпратен на Западния фронт, на Германския фронт, за обмяна на опит. След войните генерал Христо Луков заема различни длъжности, както по поделенията, така и в ръководството на армията. В 25-та година той е вече командир на дивизия в 3-та Балканска дивизия. Малко по-късно и в 2-та Тракийска дивизия. Ще ви разкажа един случай. През 1925 година на южната граница се водят преговори между турски и български военни за очертаване южната граница с Турция, главно в района на една могила, казва се Дервиш могила, която имала командно положение и за двете страни. През цялото време той като командир на дивизия участва там, но не взема участие в разговорите. Но добре слуша какво се приказват турците помежду си. Накрая, съвсем изненадващо за всички, той взема думата и на чист турски език по прекрасен начин защитава българската кауза. Турците са изненадани, смутени и признават всички български искания. По-късно ще го видим генерал Луков, даже като инструктор в военното училище по артилерия, в артилерийската инспекция и през 36-та година е вече командир на дивизията в Полска. Съвсем изненадващо, през 1937 година специален влак идва в Пловдив и по заповед на царя го качва и го довежда в София. Тук той получава заповедта, че е назначен за министър на войната. Така се наричаше тогава
сега, както нарича Министерство на отбраната, Министерство на войната. Тук той разкрива напълно своите творчески възможности. От 37-ма година той провежда дори революционни преобразования в армията. За първи път се въвежда моторизирана артилерия. За първи път ще навлязат в Българската армия танкове. За първи път се организира нова организация на армията. Първите маневри с Чабаница по-късно в Попово. Изобщо той е един от основните реорганизатори и създатели на съвременната Българска армия. По-късно, като ги дава лейтенант вече, той напуска войската и се отдава на своята мечта да възроди добродетелите в българската младеж и да става начело на българската младеж. Това е един решителен период в живота на Луков. Той доказва, че това, което е научил в годините като военен, може и трябва да се предаде на младите българи. Това не бе по волята и желанието на тези, които не искаха това да става. И затова коварни убийци през 1943 година го убиха жестоко пред неговето. Вие сте щастливи, че поемате неговото дело, продължавате неговото дело, че ще възродите и ще въздигнете от всички български младежи националният дух, духът на родолюбието, за да може България да пребъде в вековете. Поклон пред паметта на генерал Христо Луков, нека да е вечна неговата памет.